Сгушена сред дивите хълмове на източните Родопи, община Маджарово е място, където природата и историята съжителстват в рядка хармония. Тук скалите пазят спомени от древни геоложки епохи, а небето е дом на едни от най-редките грабливи птици в Европа. Районът често е наричан царство на лешоядите. Белоглави египетски лешояди кръжат свободно над долините на Маджарово, приканвайки любители на птици. Тракийски мемориален комплекс Маджарово разказва една от най-трагичните страници в българската история. Той е посветен на избитите тракийски бежанци, прогонени от родните си места през 1913 година. Меандрите на река Арда край село Маджарово са едни от най-зрелищните природни форми в България. Величествени извивки, издълбани от водата в продължение на милиони години. Този пейзаж не само впечатлява с красотата си, но съдържа изключително разнообразие от растителни и животински видове. Отделете няколко минутки за отдих пред тази красива гледка и може да видите семейство лешояди, прилитащи край високите скали над реката. Меандрите на Арда, крава в пещера, в село Бориславци можете да откриете уникалният музей на Христо Чолаков. Той съхранява стотици естествени минерални кристали, а уникалната колекция е допълнена с предмети и вещи от бита на миналия век. Сред загадките на древността се откроява тракийското светилище Кромлех. Каменен кръг, напомнящ на прочутите мегалитни структури Стоунхендж. Създаден от масивни каменни блокове, вградени в почти съвършен кръг, той вероятно е служил за ритуали, свързани с Слънцето и космоса. Археолозите предполагат, че мястото е използвано за наблюдение на небесни явления, превръщайки го в своеобразен древен календар. Крепост Хисара до село Сент-Клас
е древнотракийска крепост. Съществува от 1 век преди новата ера. Доста голяма, малко над 600 квадратни метра и все още има запазени стени. По 2 метра части от къщи и от постройки, които са били там. Доста обезлюдена. Пътя до там трябва да ползвате сателитната карта, за да го откриете. И това е. Имаме много хубави места, които не са поддържани.